Здравейте, уважаеми клиенти! Ето сега да видите от един плосък покрив как Modera EOD може да направи прекрасен двускатен покрив, който повече никога няма да протече. Благодарение на инженер Бойко Цанзаров и неговият прекрасен проект от тънкостенни профили, Modera EOD започна изграждането на покрив в завод Годеч. В момента момчетата фиксират фермата с болтове, както е по предписание, а временните винтове ще бъдат премахнати. Улекотена система, без заварки, поцинкована, високоякостна стомана. Прекрасно решение да си решите проблемите за много дълги години напред. Пореден такъв обект за Modera през тази година. Радвам се, че и моите колеги вече свикнаха с системата и детайлирането и начина и на монтаж. Ето как профила играе ролята на столче. Ето как сме направили стъпването. Ферма, на която липсва долният пояс, но е достатъчно добра като носимоспособност, за да си свърши работата естествено и да служи дълги години напред. Тук имаме едно излизане конзолно, на което ще бъде монтиран допълнителен профил. Тук ще играе ролята на последна столица и на профил, на който ще бъде монтиран улука. Днес момчетата започнаха да работят от 6 сутринта поради горещото време. Ще починат на обяд за малко и продължаваме с монтажа. Благодаря. Конструктори, инвеститори и монтажници, ако гледат това видео, нека да знаят, че могат да бъдат обслужени прекрасно от нас и да получат най-доброто като сервис.